Честита нова година на всички! Здравейте и добре дошли в първото видео за тази година! Понеже доста време не съм снимал на Lucky Blocks в Minecraft, реших като първи епизод за тази година да е именно той, за да си видим късмета за новата година. Пожелавам всичко най-хубаво на абсолютно всеки, който гледа това видео през новата 2024-та, а вие ако желаете още епизоди на Lucky Blocks в Minecraft през тази година, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Правила! Бъди сигурен, че си натиснал бутона! Две! Правила! Емералдите са чекпоинти! Ти си... Ласе! Бе, а, защо? Представи си да четеш правила! Фокс! Фокс! Уау! Аз там на 5 секунди съм паднал! Ако има конзола, Васе? Не! Кажи още един път тая дума и ще те пермабанна от живота. Тия седмица спира на предвратата ми, а? Е, айде, отбани ме, моля те! Помоли ми се, моля много. Виж, ако седнеш на колене... Как се сяда на колене? Добре, слез на колене, искам да го видя. На камера, давай. Не мога да включи, съм си OBS-а вече. Май не разбрахте, че аз няма да вляза, докато ми помене. Добре, сподели екран за OBS-а. Помоли ми се. Помогни на тоя шебек през това време. Фокс, моля ти се, анбани ме! Ще ти дам 5 лева, обещавам! Дюнер и се съгласявам. Е, добре, съгласих се на 5 лева, айде от мен на мине. Какъв мод за... Ама, той е за последно 18 мод вече, бе. Open mods. Пише 1.19.2. Кьорав ли си? Да, виждам, че пише. Защо го пише? Защо го пише? Пата, я бегам, що правилно сам, нема с вас, махай се. Не. Фокс, прати му го. Айде, бе, монстре. Дойде време за полета ми към Англия. Включва се Майнкрафт. Mojang Studios зарежда ми. Чертичката зарежда. Вече и аз потеглих за Англия, докато дойдеш. Няма лъжа. Знаеш какво? Отивайте в дивамата в Англия, не се връщайте. Мазна, инкриптинг. Ето го бе! А той си разделеното. Добре, стой си там. Защо лев? Connection lost. You are banned from this server. Ай, опс. Да. Шома банваш ли да те пана постава? Монстра 6 зелен, защото е със зелен... Паднах! Падна. Какво направи, бе, брат? Добре. Време е да започваме. Монстър, ти си на зелен. Махни се от синьото. Махни се от синьото. Ама ти си зелен. Ти си зелен. Ама верно съм зелен. Зелен. Добре. Аз съм син, виж. Така, натискам старт на мапа. Готови ли сте? Не. Е. Ма, нали няма да ръжка? Не съм. Всички ще така, да. Фок, старта на мапа не работи. Е, може ли да започваме? Старт! Айде, старт! И не се макнаха! Ето, готово. Кой е готово? Давай, влизай. Не са се макнали. Добре, кой ще първи? Айде аз! Значи... Аз ще дойде отзад да гледам просто. Така! Не мога ли аз да чупа? Първият ми късмет за новата година! Аз забравих да кажа честита нова година на всички и... Хай пушър! А, моля те, хай пушта на някъде нагоре. Е, честита нова година! Това беше монстъра като фойверка! Не очаквах това. Монстърска фойверка. Давай, да. Ти си. Честита нова година на всички! Моят късмет за новата година е... Блокче, който не можеш да чупиш, защото нямаш... Ай, красиво, добре. Ком. Време е. Супер. Айде, де! Чупя го, нищо не ста. Той няма такова, той няма права, дай му права. А. Лък! Лък за мен? Не, върни ми лъка! Еми... Няма съчени. Моята фойерверка за новата година ми хареса. Добре, какви сте хубави неща, къде взимаш? Какво е това? Пръчка! Какво прави? Това е водица, бе. Мерси, браво. А, аз съм Посейдон, превръщам плочетата във вода! Да! Превръщам всичко, което докоста във вода! И дупки. Да, и дупки. Ти си. Ево. Ти си. Знаеш какво? Това не ми харесва, ще го махна. Няма аз. Пръчка. А не. Попа, взе помпа, ще му убие помощ. Ама няма път. Не, това е базука, това е базука. Ама нямаш шамай. Не, това е пистолет. Приме. Не, мога. Патрони. Айде. Добре, мърдай. Мърдай, труши. Монстър, ти си. Да щупя майк, а беше.
Монстре, ти си, знам, че са... А, така, да ти е вкусно. Да ти е вкусно. Ама не ги води при мен, ей! Не ги води при теб, при друг живот. Добре ден, Василе, добре ден. Искам малко, дойди на мене. Не. Чупи аз, чупи аз. Абе, Монстре, отиди си при тебе си, бе. Получих буздоган. А, what? Чакай, че паднах в дупката. Мале, Фокса получи бах ти дебелото нещо и сега ще умреш и му го взема. Не, ще ме убият. Мокни, ей. Ама, защо мене, брат? Така, Монстре е наред. Даже, вижте, аз взех храна. О, 120 левел. Замък. Изтрити това в блокчетата. Всичките са мое, лате да гледат опенинг. Ти ми махна блокчета. Взимам две. Абе, не ми взимай всички, бе! Е, взимам две! Още подаръци! Да, отрова бих се, пак отрови... Това е тая лава. Взех отрова, бе, луд! Абе, спри да ми чупиш блокчетата! Взимам си, и от тука. Така, добре, аз си отварям моите, защото вие много напреднахте. Аз не съм взел нищо адекватно. Аз също чупа. Какво е това? Това е по-слабо. Това е мазна. Кво е това? Фокс, Фокс, стараме! Блокче отдолу. Фокс, накрая се бием, пич! Добре. Май, трябва да те банна отново. Стига, бе, убива, бе! Гръгнар! Не, хайпушера! Следващото блокче... Като използваш веднъж хайпушера и изчезва. Да. Съжалявам. Имам въпрос, имам калаш и как да го ползвам. Трябва ти патрони, май. Патрони. Добре, сега всеки си чупи ли? Аз имам броня, ти имаш ли броня? Чакай, Фокс, ти си наред. Давай. Не, Фокс, виж, че изостава се много долу под къщата. Добре. Давай. Добре, чупи това. Правиш, чупи го това. Как ще ми да... Добре, аз съм сега. Аз каквото до къде ми пишка, брат. Да не му пишка на монстра. Да, верно. Няма да играя, аз имам един буздоган и това ми е всичко. Аз взех нещо, което не знам какво е. Чупи ти. Ти си Фокс. А, добре, чупи. А, ти на тебе. Само бог ще ми дам. Мене екрана ми е Майнкрафт. Взех нещо стара... зелено. Лък. Аз ще изгоря. А не, не изгоря. Това ще ударя, Фокс. Жив съм. Това колкото ми би ударих. Това е още един лък. Аз те ударих с ръка, колкото ме... Чикън нъгетс! А, добре. Ваншотваш ме. Чикън нъгетс! Дърд! Ето ти малко почерпи се. Не, благодаря. Добре, аз... Е, спри да ми чупиш боковете! И сега ще стигне до там. Не знам, аз си имам пак два блока. Е, още един буздоган, за какво ми е? Дърт, добре, аз ще си поставя. Нямаш два блока, буквално нямаш право да ги пипаш, мой са си. Не пипай. Така. Какво ми се нещо от моите неща? Ето, ето. Пускай ги тия работи, попирай това. Това нямам представа какво е. Не! Лък, искам си го! Скочих! Мога ти само лъкове, лук. Как се отваряше въобще инвентара в тази игра? Аз не мога да мрам. Да, вероятно ще ми трябва крафтинг тейбъл. Добре. Само искам да кажа, че аз вече съм безсмъртен. Дали бе, пич? Атак демидж. Да, ама... Взех пистолет. Атак спид. Добре, аз имам три буздогана. Нещо много странно. А, буздогана е по-добър от меча. Абе, пич! Хвърлих си нещата без да искам. Това е за мен. Може ли да видите тук какво се случва, как да дойда? Така. Аре бе, нещо хубаво. Хурли, бе. Ай. Спри да ми чупиш нещата! Ама, не знаете, че аз не мога да играя паркур в Майнкрафт. Значи, за новата година късмета е към Фокса май. Точно така, Вукс, нали знаеш? Още дърт, мерси. Айде, чакам ви. Обожавам да... Стара още не е стигнал до паркура. Не, аз паднах до паркура. Вау. Стигаме, брат, не ми трябва това, Фокс, давай ти си. Добре, чупя. Абе, спри! Чакаме монстъра. Да му помогна ли, дай ще му построя път. Мокни се там. Готово. Мерси за пътя. Фокс, ще те убия. Давай, че. Сега какво прати път искаш да ме убия? Още една пишка с гръмотевица този път. Да. Брат, аз нямам нищо. Не! Патрони! Не, дай от сега, ще ми щупиш бронята, ще убия. Патрони за пистолет! О, и той получи буздоган, аз получих. Аз вече имам 4 буздогана само. Имам пупче! Това може да го щупиш и дава неща! Дали? Значи аз... Дали ли ти нещо? Не! Ами не го чупи с буздогана, може би, не знам. Чакай, аз го щупа, аз тук имах едно. Е, сега ще се върнеш, чакайте. Калашика няма ми трябва никога. Всъщност. Не бе, нищо не, написа ми две в чата, като го щупих. А, еми на мене ми даде.
Здраве! И на мен ми списа да, две. Давай, Васе. Какво? Аха. А, за мене, за мене, за мене, за мене. Хайде, бе, Балкур. Това не. Добре. Какво си ти? Какво ти даде? Не знам. Оу! Флас! Чакай, даде ми! Плафенс бестап! Ааа, знам какво е това. Да, това е за мен. Не, това е за мен. Оооо, и това е хубаво. Буздуган. Още един пистолет. И пишка. А, имам още нещо. Е, ти е тита! Връщам ти го, връщам ти го. А ти защо си изводен пистолет? А, добре. Как си го взел от мен? Ти ми го хвърли. Айде, чупя се аз. С кое се хвърля в Майнкрафт? Скил, ето ти го. Това е базука, пич. А, заради това съм хвърлял. Ето, ето. То се самоби. Да, бе. Телепорти го, моля ти се. Не, бъдам, ето имам си път, имам си всичко бързо. Базуката ти. Ай, Фокс, базуката ти. Две блокчета си ти. Базуката ти. Фокс, пред мене. Кавказ. Вземи си базуката. А, така. Айде. Да. Добре, какъв то дърт, бе? Той ни изтрепа всички, брат. Тъпа Фокс. Може ли днес, моля? Монстр. Как аз съм, да. Блъкни. Патрони, патрони за пистолет. Стотинки, бе. Патрони за пистолет са това. Чупи аз. А, верно. Бам. Добре. Добре, бе, спри с тея блокове, бе, умръзна. Не, и за калашник стават патроните. Какво ти даде? Лафърс нещото, което прави вода. Лафърс нещо. Аз съм. А, о, добре. Не, ле, то сега ще чупи дутре. Така. О, перо някакво! Флай спайдър! Това мога да лети! Как ще използваш? А, не? Това лети! Хакер! Монстър, аз предлагам да се... Предлагам да се бием срещу ама, него. Ама чакай! Мене броните ми ще се щупат. Да, аз... те май се щупат. Ти имаш броня, Фокс. Махнах. Знаеш ли аз какво нямам броня? Значи ми като твой проблем, знаеш ли? О, това май ти отлетя. Да. Даде ми... Не, даде ми лък. И още един заубар стап. Добре, монстър е... Монстре, ти си. Отивам си, да. Мале, как предсакахме света. Горкия свят. Лък! Лък, вау! Базука. Какво е това? Чакай, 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 базука, да, базука. Аз съм. Харесвам okay. Базука. Кво ми даде? Да. А, шит нещо. Добре, аз съм. О, какво е това? Трябва пром. Какво правиш? Нещо към мен, нямам с патрони. Е, това не е стрела, нямам патрони, да. Аз за следващите няколко ще кода на оранжевото, защото моите си ги взриви. Е, не, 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 просто не ги имаш. Аз така наш колко изпустах, ей! Давай си! А, така! Като много знаеш. Карма. Ще ходи на другите, вика. Давай, чупи. Е, монстър е, той има едно, което не си е щупил. Браво. Да строиш. Аз съм. Любимото ми. Аз съм, бе. Давай, добре, ти си. Не, пак е, това, не, браво. Пак това. Право. Чакай, ще се спася този път. Монстре, ти си, давай. Чакай, правим си обезопасително. Чикат нагитите. Част. Какво ти даде? Това получи нещо. Рибна въдица. Добре, Васе. Ваферштаб. Чакай. Лък! О! Са фаербоген. Фаербоген? Не, трябва. Имам джетпак! Охо, любимото ни! Той е пич, има джетпак, може да лети! Аз получих вече 4 пишки. Добре, браво. Добре, давайте. И няколко самоубийства. Пате пак ли Лафърстап, разкарай се от тука! Лафърстап, аз имам зубърстап. Стига, бе! Фокс, ти си не знаех, че се използва така. Не знаех, че се използва така. Стига, бе, пич, аз имам такова! Знам как да дойда. Ама... Лафърстап! Кой е наред? Кажете Фокса. Какво съм. Аз съм. Монстър има два. Нищо! А отзада имаш още им? Не му подсказвай. Да, това го имам вече и ми трябва. Добре, аз чупя. Аха, супер. Така. Добре, давай. Не базука. Подсказвай, вика се едно сме в детската. А не, пистолет, брат. Дърт. Дърт. Супер. Още стотинки. Стотинки. Ааа, кил! Айде, заминавай. Кил, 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 кил. Фокс. Гати стори. Ха-ха-ха! Спристе! Няма казвам какво. Гледате ли, гледате ли, получавам най-епичното нещо. А, щупи го, щупи го, щупи го. Това, почти съм сигурен, че се чупи с кирка. Чакай, аз нямам кирка. Не можеш, давай! Добре, чупи. Бум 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 бум. Нищо. Ей, ми? Казах ти, че се чупи с кирка. Шанс. Дай ми кирка тогава. Супер. О, мерси за мене. Фокс, умирам! Фокс, умирам! Честита нова година!
Кво взе? Броня, брат, а откъде броня, броня бе, от бе? Аз броня не съм виждал. Дал ми е item frame. Мене вече ми е пълен инвентар, чайте малко. Аз ударих много лукса. Кукавен пич. Ох, ще ти дам един лукс. Така, изчакайте малко. Ние само чакаме. Базука, добре. Си базука. Така, още един зубер стап. Зубер стап. Ми да, зубер стап. Пистолет не ми трябва. Ле, Фокс, те убия. Един лък. Айде, добре, доволен съм. Така. Давай. Еми. Аз съм. Имам две даже. Давай, чупи. Давай. Боздоган, вау, любимото ви. Охо, какво беше това? Да, а, Сафир Булген там. Ти си Фокс. Добре, чупя. Охо, още някой иска ли Боздоган? Не. Ох. Съм 6. Така, аз имам 6 Боздогана. Тук предлагам тези да ги скипнем, че са много. Добре. Него ще остава с 3. Мал, някакъв телепортирай ме по-бързо. Така, продължаваме напред, чупя това. Абе, телепортирай ме, бе. А, моето нещо падна от света, брат. Абе, имаме проблем, аз не мога да... Аз не мога да видам. Има невидима стена. Явно трябва след... О! Да, забразах. Аз... Не, пипай! Ей! Дай ми го! Дай ми го! Давам ти го. Дай си ми зубер стапа. Зубер стап. Заповядай зубер стап. Така, айде, монстра. Браво. Даде ли ми меч? Да, има меч там някъде. Къде бе, няма? Лилав меч. Лилав меч, той е паднал сигурно. Ми моя късмет, брат. Айде, Фокси. Да, чупа аз. Още Тинки. Неща. Айде и аз чупя. Нищо. Още един пистолет. Васе? Стотинки! Половината стотинки изгоряха даже. Я чая си махна тази лава, защото не ме кефи. Чупя. Охо! Е, ти прекаляваш, брат! Ей! Така, добре. Зомбирано живот. Окей, чупя. О! Окей, това ми харесва. Бам! Още един лък, добре. Той се напълни. Това трябваше с кирка. Той няма кирка, обаче. Дадай ми! Дадай ми! Геванкинг стап! Що ме респаваш, бе, тапак? Не! Ще убия. О, стига ми дал върици. А, чакай, май кучи нещо. Тук имаш, тук имаш. Аха, не. Аха, супер. Заубер стап още един. Абе, стига, бе. Ай, монстъре, ти си. А, не, аз съм, аз съм. Така, аз изчупих и двете ми даде зубер стап отново. Фокс, ти си. Аз към ядане, обаче. Аз съм само с зубер стап, бе. Айде, Фокс, позе. Даде ми базука. Да. А, тя базуката използва TNT! Да. Пате, синя е с най-голем късмет отново гаден сирийски. Трябваше да си взема синьото. Най-после гръмна! Имаш броня, нали? О, стотинки! Имам две брони! Стотинки! Браво! Това си заслужаваше! Тъпа, Фокс! Фокса падна и човек. Споко. Така. Монстър е, аз си съм. Нищо! Аз съм. А, Сафир. Вау! Пишка. Добре. Стотинки. Стотинки. Пишка. Чупя, чай, чай, сръзно се закупая тук. Бом. Аха, пишка. Супер. Аз... Какво? Получих нещо. Я да видим. Блай Штифт. Какво не знам. Какъв Штифт? Блай Штифт, не знам. Сега ще ви поправи. Така. Това се чупи с киркава се. Не, това не се чупи, това е айтем за използване, пич. Фокс, какво е това? Това е там за използване. Комбинират се някакви неща. Аааа, зубер стабиш. Да. Зубер стабиш. Не знам, не разбирам. Ти си. Добре. Чупя. Аха. Пак. Зубер стабиш взех. Ох. Чупя аз. Още сутинки. Так ще направя джумпа си сега. Ох, зубер стаб. Фокс, телепортирай ме. Мазна. Чакай, Фокс, твоето ще мина на моето. Мърдай. Мокни, бе. Мърдай. Айде! Така. А, не, падна ти! Става, нищо, имам 4. Остана. Зего. Зего, зего. Какво ми даде? Нищо не знам. О, джетпак! Айде, Фокс. Да, но ти трябва кол, късмет. Фокс, прави бум-бум. Как се използва джетпака? Трябва ти кол. Какво ми даде? Не, и още един бутузам. Уръжие! Дай ми нещо. А, още един калашник, махай се, направо го фърля на този. Аз имам два флай федера даже. Лагна сервера и щях да падна. Лука пау, амвили. Опита се да му отрепя.
Ти си, Фокс. Чаях хвърля някакво. Я стотинки, имате някаква полза. Добре, да. Бам. Каластик. Ака, да, не може. Точката за тебе. Аз вече имаме. Си, даде ми нъгети. Дай ва се. Е, стига с тоя. Ние сме към края. Патрони. Окей. А, и той получи Fly Feather. Fly Feather, а как се ползва това? Е, стига бе, сай, двамата ли ще ми летите? Аз имам две залетене, даже. Почвам да летя. Айде да се, давай. Айде, чао ви. Фокс! Не можеш ли да летиш? Добре, аз ще си Fly Feather до утре. Давай. Върнах се. Бум, бум. Давай се. Даре. Точно като тебе. Вау, на мен ми даде нищо. О, TNT, добре. Аз какво получавам? То толкова щит неща ми дава, че не разбирам вече какво е. О, ти получи храна? Нали? Аз храна си имам, не знам какво получих. О, още един джет. Пари! Кога ще това? Еми, само да ви кажа, няма повече. Дали? Аз имам комбо вече в главата. Това ли беше? Така, да. Така, бам, чика, бам, чикай, навитите, бъвкатите са. Сега цъкнете бутончето и добре дошли в арената. Това ли ще е арената? Много малко така. Арена. Еми, да няма къде да бягаш. Е, добре. Е, да, браво. Чакай, чакай, чакай. Така, някой да брои, има само да си наредиме нещата. И, айде. Хилвам ни. Добре, така. Еми, аз мисля, че знаем кой ще спечели. Не знам за какво говориш. Чакайте, Остър... не съм готов, моля ви, не почвайте, не почвайте. Фокусирай, арабина, моля се. Не знам за какво говорите. Така, айде да почвам. А какво, чай, чай, искам да какво прави Blast Wit. Не знам кой какво прави. Ха. Мостър е към него. Еми, готови ли сме? Така, 3, 2, 1, старт! Колко сърца имам! Пау, пау! Е, чайте, лате, беше ми скучно. Мен ме кипна, защо бе, Фокс? Чакай, е, да. О, о, това пистолет трябва да е бил силен. А, искам да те удара с това. Ей. Какво се случи? Той пак нещо умря. Ти... Да. Не, кикна ме. А. Еми, това беше доста бърза битка, няма да лъжа. Ма каква битка, бе, аз не това мен ме кикна, бе. Той използва някакви непозволени неща, май. И така, за жалост, Фокса, той си свърши работата, гръмна както трябва и уби всички. Надявам се да сте се забавлявали, ако е така, щипете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!